която го покрива по цялото протежение. Едната страна на гръдния кош, другата страна на гръдния кош, врата на бебето, гръден кош, врат нормално. Това са двете бъбречни легенчета. Ниските пространства в бъбреците, където се събира варените, лежат напълно нормално. Гръбначният стълб, видян в друга проекция. Гръбначният стълб нормален. Бъбреците от друга страна видяни. И двата кръвоносни съда, които ги кръвоснабдяват. Бъбреци нормално. Това е жълчния напор на бебето, гастроинтестинален тракт нормален. Мястото, където пътната връв се влива в корема на бебето, коремно тяло нормално. Прикочния напор, двете артерии около него, нормалния брой, който трябва да видим, пътна връв 3 съда. Бедрената кост на едното парче, FL 42,7. Бедрената кост на другото парче отдолу. Каква позиция сега не стана? Подбедрец с две кости. Другото парче. Ходило. Стъпка по пясъка. Тук още една. Ъгъла на глезенницата. Краката са нормални. Пишка и два теста са. Къде са? Ето ги. Ето ги. Браво! Нормален мъжки пол. Обиколката на главата. BPD 58.3, OFB 76.8, BP 4.1, сърдечно мозъчен вентрикул, контраватералния вентрикул на мозъка. Това е задната част на мозъка, казва се малък мозък, церебелум е отговорен за поддържане на равновесието, 26,2, цистерна мажна 7,2, нохална гънка 5,6, може да датираш тухашци. 23 плюс 5, 6 дни. Добре, четвърто мозъчно стомахче, глава мозък нормално. Това е кръвотока в средната мозъчна артерия на бебето, 1,29. Едно 45. Осничките, горна, долна осна,
Двете ръце са отпред, сега малко отвърни. Ето ги. Виждате? Носле, горносна, долносна и брадичка с една целова екрана. Две носни кости. Две лепти на ушите, камелия. И тази хубава бяла дъга, която виждате тук, е твърдото непце. Тук гледаме зацепки на непцето. Няма подобно нещо. Профила. Що се сложи ръката сега там? Гледай сега как ме размаза снимката. Ей, лели. Ето го. Ей, лели. Крис. Крисът ме ма. Съм жил, бебе. Раменната кост на едната ръчичка. Кашел. 38,1. Среднишницата. Пръстчета. Оталчето на 5. Рамената кост на другата ръчичка отдолу. Среднишницата. Палче. И другите 4 пръстите ги общо. Крайниците са нормални. Айде, понесе. Носна кост 6-7. Ето го. Малко мръдна, но това е положение. Обиколката на корема. APAD 55,3, CAD 61,1. Преградата, която разделя двете камери на сърцето. Раменото на двете камери. Кръстосването на двата големи стена. По-дробна земя. Още една.
кръводробната артерия, двете разклонения, нормалния брой, който трябва да видим. Това бе, не иска да се обръща за мен. Ветрът сървия лека, мери на сърцето. Пълнението на тези камери. Сърцето и стомачето от една и съща страна. Сърцето е нормално. Така. Искаш ли нещо да ти повторя от измерванията? Не. Всичко си имаме от анатомията. Плацентата е по задна страна високо разположена, по проста позиция, която трябва да видим. Около плодната течност е в норма най-голям дроб 6. Пътната връв е централно разположена. Кръвотока в пътната връв. Умбиликална 0,83. Измерим кръвотока от теб към лявото, това е плюс. Ирина в дясно 1,54. Ирина в ляво. Едно 44. Така. Калинка, днес имаме още една част от прегледа, която не е задължителна. По желание, само ако ти искаш, вагинален ултразвук през влагалището. Целта е да измеря дължината на шийката на матката, за да преценя какъв е риска да родиш бебето преждевременно, т.е. преди 37 седмици. Което при теб е малко вероятно, предвид историята от предишните раждания. Вагинален ултразвук през влагалището. Целта е измервам шийката. Ако е по-малка от нормалните стойности, ще позява се. Ако е по-малко от нормалните стойности, изписвам да се приемат таблетки, съдържащи прогестерон през влагалището, за да намалим риска от преждевременно раждане. Ще да го правим или не? Те сме точно. Добре. Уф.
Много са криви. Добре. Към баща си се лъжи. Отивате сега до туалет днес, празвате мистичния сбор и се връщате да измерите двойката и сме готови. Всичко, първото е наред.